билета, рекам, дръпни са и тебе ще изпълня. Пено, по интернета. Отрезня на бързи. На бързи отрезня Колю. Пера, прибава Колю тъжи. Прибава деда. Виж какво да правиш, как да снима като така? На бързи отрезнява Цвято. Не. Там. Не. Той мине ма сложи, то си да му го. Ще ме удря, а? И какво съм му рекла? И кротък Колю. Били го, ба? С кола в гърба. Кай го била? Измъкнал кола с домачето, ама кълъм сега и казва. Майка ти кай, дай баш ще убие се. Рекал, ако ме удари, гледай да умра. Ако стане, ще отрепя, рекал, да знаеш. Сега някой, когато обвиняват някой семейство, жената, Защото аз си казват, ма викат пържичка Той на лъжата. една каручка дърва не е отишъл за без мене и ще ме би. Боже,